Здравейте, казвам се Венцислав Иванов и работя като софтуер инженерен тест в Innovative Lab. Занимавам се професионално с осигуряване на качеството на софтуера през последните 2 години. Повечето от вас може би ме познават от модула Quality Assurance в Softuni, от който за поредна година ще бъда част и аз. Модулът се състои от 3 курса – QA Fundamentals, Fundamentals of Programming и QA Automation. В първият от тях, QA Fundamentals, където лектор ще бъда аз, ще разгледаме целият процес по създаването на един софтуер. Ще се запознаем с основните принципи за осигуряването на качеството на софтуера, като намирането на дефекти, описването на документация и осигуряването на по-добро преживяване за потребителя. За да станете добри QA, ще ви трябват и основни познания по програмиране, които ще може да придобиете по време на втория курс Fundamentals of Programming. Там ще се запознаем с основни концепции в програмирането, като работа с данни, като условни конструкции, цикли, масиви, обекти и класове. Последната част от модула, курсът QA Automation, ще се научите да автоматизирате по-голямата част от вашите тестове. За тази цел ще използваме най-популярната продукт на пазара Selenium WebDriver. Модулът е подходящ за напълно начинаещи хора, които имат интерес към осигуряването на качеството на софтуера. Затова, ако имате интерес към тази сфера, запишете модулът Quality Assurance още днес. Очаквам ви!